Кога ви сте започнали? Съвсем накратко на бързо да ви казвам това, което според нас е важно, това, което чухме. Трябва да се задействат институциите на съдебната власт, за да може веднага да се направи необходимото. Това продължавано престъпление, има такъв термин в правото, едно престъпление, което е извършено, не е приключено, то продължава, най-накрая да спре. В момента в залата има хора, които са извършили състав по наказателния кодекс, глава първа, престъпление срещу републиката. Хора, които са осъществили държавни измяна. Ето защо ние от Възраждане направихме сигнал, който е подписан от цялата ни парламентарна група и който ще бъде пуснат до главния прокурор. Веднага след като свършим с тази пресконференция. В сигнала искаме да бъдат разследвани лицата, които се споменавате в пресконференцията на Господин Василев, да се установи автентичността на записа и съответно тези лица да бъдат веднага с повдигнати обвинения. Впрочем, тъй като от една седмица насам, които се говори, че главният прокурор ще повдига обвинение и на хора от ръководството на ГЕРБ. Ако действително има нещо подобно като намерение на главния прокурор, сега е момента да го направи в тази ситуация, в която очевидно вече стана, не очевидно, но че е извадно, че всичко това, което ние от Възраждане го говорим от години насам, е абсолютно вярно. Въпреки медийната пропаганда, въпреки всичко останало, което се говореше, и въпреки опитите в нашата страна да бъде извършен един своеобразен евроатлантически майдан. Преврат, иначе казвам преврат. Защото това, което се чу как са фалшифицирали изборни резултати, защото електората на Продължаваме промяната и доносническа България общо е между 7 и 10%, според гласа, приличащ на този на Кирил Петков. От това, което се чу за това как се увещава ръководството на Европейската комисия да фалшифицира и да заобиколи правилата за влизане на България в еврозоната, само да може да се ликвидира българския ред, всичко това показва ясно и категорично. България е съвладяна държава. Тя не е държава. Тя е колония. Това, което ние говорим от много, много време насам. Сутринта казваме в нашата декларация, че ако това, което беше споменато снощи, се потвърди, лицата, които са синхронизирали бъдещите шефове на службите с едно посолство и са ходили след това да търсят одобрението на другите посолства, трябва да бъдат незабавно арестувани. Най-неприятното в цялата история е, че същите тези чужди агенти, защото това са чужди агенти, шпиони, саботьори, същите тези чужди агенти обвиняват нас от Възраждане. Крадец е кръгъща крадец. Място за чужди агенти, за национални предатели, за шпиони, за саботьори в нашето народно събрание няма. Днес ще пуснем сигнала до главния прокурор. Между другото, като си спомням, мене колко бързо ме обвиниха по делото, което вървеше трета година срещу мен, сигнала беше пуснат в края на средата на, или по-скоро края на март 2020 година. Един ден по-късно главният прокурор го резюмира, на следващия ден вече има обвинение. В рамките на два дни. Искаме сега същата експедитивност и от страна на главния прокурор по отношение на откровените национални предатели. В парламента има престъпници. И те не са само единствено, разбира се, в Продължаваме промяната и доносическа България. Това, което е много важно да се отбележи, е, че тъй като в момента имаме на практика изчерпване на последния актуален американски проект, а именно Продължаваме промяната в коалиция с доносническа България, може би наблюдаваме раждането на друг един такъв американски проект. Преди малко. Времето ще покаже дали е така или не е така. Но едно е ясно категорично. Хората, които са отглеждани през последните 30 години в България като спящи клетки на американските служби, които са инсталирани по всички върхове на държавата, хората, които са отглеждани от техните неправителствени организации, хората, които са отглеждани и са създавани
като експерти, въпреки че нямат абсолютно никакъв експертен потенциал, с любезно съдействие на по-голямата част, да не кажа 90% от така наречените медии в България. В момента един по един биват изваждани с идеята да спасят каквото може от разпадащото си колониално статукво. Така че първо предстои да видим дали не станахме свидетели на раждането на нов американски проект сега току-що. Защото очевидно е, че това, което пробваха да направят с този престъпен кабинет, няма да се случи. Още веднъж искаме да кажем на избирателите на двете формации, защото тук не са излъгани само единствено продължаване на промяната и доноса, че се дълга. Излъгани са и всички избиратели на ГЕРБ. Двете формации направиха кампаниите си основани само единствено на едно. Гласувайте за нас, за да не дойдат те. И се плашиха едни други. Обясняват как няма да направят полиция в никакъв случай. Тези излъгани и разочаровани, честни, почтени българи имат право да получат втори шанс на нови избори. Искаме максимално бързо да се задейства процедурата с мандатите, да видим дали ще имат доблест престъпници да се съберат. Искаме да видим какво ще направи Гешев. Ще искаме от него максимално голяма експедитивност, повдигане на обвинения както на ръководството на Продължаваме промяната и доносическа България за национално предателство, така и на ръководството на ГЕРБ за цялостно порочество. И ще искаме нови избори, на които вече българските граждани да могат ясно и категорично да получават често и почтено отношение от своите евентуални избраници. Защото ние много пъти сме казвали възраждане, че има две партии в българските политически живот. Възраждане всичко останало. Тъй като ние сме всичко това, което другите не са. И това е причината възраждане да расте и да увеличава подкрепата си. Защото ние не сложим избирателите, не се променяме, не се продаваме, не се предаваме. И ако помните миналата седмица, точно представителите на Продължаваме промяната и доносическа България бяха тези, които обясняваха как сега на гласуването, видите ли, на проекта кабинета, който тогава беше на ГЕРБ, ДПС и малко ДПС, трябваше според много информирани източници от Продължаваме промяната и доносическа България, някои човека възраждане да не дойдат, даже самозвани експерти говориха как цялата ни група ще да излезе. Има го. Защото само няколко дни по-късно те се прегърнаха с идеята. И когато ние казахме, че те са тези, които ще направят правителство, те се смеят. Е, кой сега се смеят? Макар че у нас на смеят няма. Това, което е останало от българска държава, в момента организира престъпниците от Продължаваме промяната на общите България. Са водили разговори за задкулисното унищожаването на българския ред. Само дори това е достатъчно, за да бъдат осъдени и да лежат в закона. За държавна измяна. Крайно време е да има осъдени български политици. Очакваме от Гешев да се събуди най-накрая, да не говори само празни приказки на протяжни пресконференции, а да действа. И както е повдигнал обвинения на мен и на още двама, защото ние сме трима души обвиняваме в групата на Възраждане, естествено, които не са обвинения. И както аз съм си дал имунитета без абсолютно никакъв проблем, даже още не ми искам между другото, въпреки това съм си дал за втори пореден път, така очаквам по същия начин да постъпя към другите и другите да имат доблестта да направят също, което аз правя вече за втори. Да, ми имате за въпрос. Костадинов, нещо кои конкретни лица подава този сигнал? Какъв конкретен състав? Кирил Петков и Асен Василев, конкретен състав държавна измяна. Цитирам това, което всички вие слушахте до преди малко, защото целият парламент слушаше преди малко, една пресконференция, това ще го цитирам още веднъж. Глас приличащ на Кирил Петков казва, ръководителите на служителите са съгласувани и синхронизирани с посолството, а след това друг мъжки глас, наподобяващ съпредседателя на Продължаваме промяната Асен Василев, казва, само да кажа, че имената са синхронизирани с посолството. Синхронизирани с посолството, одобрени от посолствата. Ясно е кое е посолството, това е на американско посолство. Когато Кирил Петков дойде, вижте, наистина се права. Когато Кирил Петков дойде, той не казва си. Той е винаги, той е най-честен човек в държавата. Никога до сега през живота си една важна не е изречена. Що сме и казвам, е сериозно. Той е кил истината. Между другото, да ви кажа, това сме написали в нашия сигнал. Да се установи автентичността на запис. Да се види дали действително е така или не е така. Макар че странно, как
Кирил Петков, късният Кирил Петков започва да прилича на ранния Бойко Борисов. Ранния Бойко Борисов, помните ли, в 2010 година с първите флашки, като обясняваше как били манипулирани, монтирани, горе-долу едно към едно. Няма никаква разлика. Вижте как почва да се приличат всички американски на нещо. Други въпроси имате ли? Ами, бихте ли правили израза, че са направили Алабама с президента? Аз това, което чух, беше коментирано при малко парламентарната трибуна. Смятам, че това е индиректно признание за фалшификация на изборния вот. И между другото, дали да ви кажа, обикалям страната непрекъснато, не се стана включително в момента. До сега не съм попадал на избиратели на продължаване на промяната и изборщите в България, извън София, да кажа някой друг по-голям град. Няма ги. Или много успешно се прикриват, или просто не съществуват. В такива големи мащаби със сигурност има, разбира се. Но реално погледнато това, което чухме, представлява най-крупното самопризнание за фалшификацията на изборния процес. Ето защо сега ще направим нещо друго. В момента пишем искане до председателя на Народното събрание, веднага спешно да бъдат привикани шефовете на службите. Тук в момента виждаме, че става въпрос за един течащ държавен преврат. Вие разберете ли това нещо? Скрит държавен преврат. Те се опитват да преземат държавата. И същите тези чужди агенти, обвиняват нас, че сме чужди агенти, чуждите агенти говорят за дълбока държава. Те, които са продукт на американска дълбока държава. А възможно ли е какво ще трябва да хубав въпрос? Не, да ви кажа. Как да говорим? При условие, че аз съм обвиняем от страна на прокуратурата. Как да работим с Радостин Василев? При условие, че, както казах преди малко, можем да наблюдаваме нараждането на нов американски проект. Ще видим. Знаете ли колко лесно ще се проличи дали виждаме нов американски проект? Трябва да видим какво ще пише от Капитал, Дневник, Клуб, Зет, Медиа, Клуб, Кафе, Свободна Европа, какво беше там още? Да, и социолозите, като почнат да изкарват новия проект, че има изведнъж 15-20%, като почнат да минава безкритично по всички медии, почнат да го гледат с обожание и почнат да го задават удобни въпроси, със сигурност ще станем свидетели на раждането на нов американски проект, те всички се приличат по един и същи начин. В крайна сметка, политическия инженеринг не от вчера, пък и ние го виждаме през последните години, доста сгъстени темпове, защото просто заради очистването на българския политически живот, защото това не е криза, това е очистителен процес, американските проекти започнаха да се износват доста често. Господин Костадинов, един от основните аргументи на първата и втората политическа сили. Само секунда. Дамата беше завършена. Ами ние коментарът го правихме около 15 минути до сега. А иначе по отношение на... Синтезирано сте ли? Не би трябвало да има правителство. Ако има правителство, това правителство на практика ще е правителство на американското посолство. Казвали сме го много пъти, сега получихме потвърждение за пореден път. Това ще бъде престъпна коалиция, която ще обслужва американските интереси, която ще бъде съставена за да унищожи държавата, за да продаде Булгартрансгаз на американците, да се превърнем в гости собствените държава, да унищожи армията, да не достави нито една бойна машина, която трябваше да ни бъде доставена. Виждате, че американците започват да се измислят претексти, да ни доставят самолетите, които между другото сме платили отдавна и те просрочват с 2 години срока. Да направи така, че България да задлъжне и всичко това нещо се прави, знаете ли с каква цел? Тя е много проста. Когато Възраждане започне да управлява, да няма какво да управляваме, те искат да изгорят държавата. Те искат да унищожат държавата. Те искат да ни оставят изгорена земя. Те действат на принципа на Луи 15-ти. С една си потоп. Сам последен въпрос. Основният аргумент на първата и втората политическа сили е, че нови избори така към нищо няма да се промени електорално и че ефективността на избори ще бъде доста по-малка. Това добре ли за държавата да гласува точно малко от българските? Напротив, смятам, че ще гласува повече хора. Защото, пак повтарям, това е очистителен процес. Вижда се ясно категорично за пореден път, че ние това, което го казах, не повтаряхме, сме повтаряли само единствено истината. Казвали сме само единствено истината. И ако това, което казвате, че няма да се промени нищо, беше вярно, тогава защо да бъдем на избирателите? Истината е, че всичко ще се промени, продължаване на промяната може и да спре да съществува, може и да не влезе в парламента, ако съществува. Както други партии не влязат се. Истината е, че ГЕРБ може да се стремат също техни избиратели. Защо си мислите, че е съществува? Всеки дневно, между другото да ви кажа, всеки дневно, стотици хора
пишат по нашите информационни канали, разочаровани хората ГЕРБ, заради предателство на техните избраници. Те също не съществени. Не си мислят, че там са само единствено хора, на които се плаща или тежко зависимите от администрацията. Има, разбира се, никакъв. И не са никак малко. Но има и хора, които гласуват, имат техни си емоционални причини. Точно поради тази причина в момента тях те могат да се обръщат с обратен знак. И от привързаност се превръща в разочарование. Тези хора също искат много избори, за да накажат своите избраници. Така че нека да не повтаряме тази мантра как изборите нищо няма да променят. Ако нищо няма да променят, то говоря тогава, че Възраждане стане по-политическа сила. Кога точно може? Кой? Ще ви купите риза, кажете. С нощи, ами да ви кажа често, когато с нощи разбрах, аз започнах да се притеснявам. Защото виждаме какво случва с свидетели на мафията. Убиват ги, нищо, че са тези хора. И колкото разбирам, явно не съм били да свиня своите си хори за това нещо, защото той се ми е казал, че от 10 часа с нощи има вече охрана. Макар че това, което трябваше да кажа, вече го каза. От тук наследне може да има само единствено наказание за него, макар че по друга страна не виждам първи да го направи. По-скоро пак станахме свидетели на едно много драматично начало на нов американски проект. По-скоро няма основание. За разлика от други, които имат основание, и както се видя, за съжаление, са били правили след това за живота си. Не. Не. Забелязвам обаче, че доста започнаха да ни копират не само ДПС, всички останали. И заднъж започнах да говоря за преочебяване на държава. Ако бяха казали преосноваване, просто вече те ще бъде прекалено. Но не става с Велико народно събрание. Това го пробваме веднъж вече Бойко Борисов. Тези мантри трябва да ги забравим. Велико народно събрание, нова конституция, да сменим системата, нали, любимото управление, какво точно ще сменим на схемата, с това схема ще сменим, не е много ясно. Истината е, че на нас ни трябва едно много простичко нещо. Трябва ни честност в политиката. Това, което ние от Възраждане правим. Заставаме при своите избиратели и казваме, няма да направим правителство с ГЕРБ, няма да направим правителство с ДПС, няма да направим с ДПС, няма да направим с всички останали, с Продължаваме промяната и Икономическа България. Можем да разговаряме с тях и разговаряме с тях, когато сме покани, по наша покана също някои от тях са отзовавали, изговорили сме. Никога не сме срещали да разбираме обаче. И това, което ние казваме на нашите избиратели, ние го правим. И те виждат, че при нас няма разминаване. Точно поради тази причина основната пропагандна линия, която е на атаките срещу нас, е любимата мечта на българския жълтоповетен средностатистически доносник, е да хване Възраждане в лъжа. Няма такова нещо. И те пак са на принципа крадеца и никога ще кажат. Не случайно за това и много пъти сме казали, пак ще го повторя. Доносническа лъжа е утайката на българската политика. Няма такава двойнопробна измена за последните 30 години, която да е шествала тук из парламента, из тази сграда. И ако имаме нужда от нещо, от някаква промяна, тя трябва да е точно в тази посока. В крайно време избраниците да почнат да бъдат честни със своите избиратели. Не да ги лъжат, не да злоупотребяват с тях, не да се гаврят с тях. Това е простичката формула на успеха на Възраждане. Затова създадохме Възраждане преди 9 години. Вие много добре знаете. Бяхме разочаровани от тези, които ни бяха лъгали, имахме два избора. Или продължаваме да бягаме, ставайки част от лъжата, или тръгваме ние самите да правим нещо ново, разчитайки на това, че вече няма кой да ни лъжи. И ако нещо не се случи, то ще се случи само единствено заради наши собствени грешки или наши собствени неправилно постъпки деяния. Но не защото някой друг не е забрал. Само ти ще да уточним, ако може, така вашето основно оплакване е срещу тъм, бъде, че нас знак срещу вас, помете ли срещу тях насите. Момент. Тук говорим за нещо, което е публично. Ясно. Нали правим разлика между сигнал и донос? Донос е, нали знаете какво представлява? Чух, че еди кой си какво казва така нататък. Плюс това, ние говорим за политика, ние не внасяме доноси срещу членове на семейство. Никога не сме си позволявали да намесваме личното с публично. Нещо, което се доноси в България, не е проблем. Те редовно правят това нещо. Или казваме колко донос е срещу моето семейство? Сина ми беше нараснал полицията на семейство. Заради доносници от доносническа България. Ма не съм само аз, има и други хора на Възраждане. Затова ви казвам, няма никога никаква база за сравнение. Пък и след това, което цяла България чу, ако главният прокурор не се самосезира в рамките на следващия час, ние го сезираме сега. Сигурно се надявам да ни изпревари. Други въпроси имаме?
Благодаря много.